Добро утро, ученици! Днес ще обсъдим нещо, което е част от ежедневието ни, но често неразбрано – парите. Сега знам какво си мислите. Защо трябва да учим за парите? Все още сме деца. Но, повярвайте ми, разбирането на основите на финансите ще ви помогне да вземате по-добри решения, когато остарявате. Така че, нека да ви разкажа повече. Нека започнем, като дефинираме какво всъщност са парите. Парите са всичко, което хората използват за закупуване на стоки и услуги. Те може да бъдат под формата на монети или хартиени банкноти или дигитални, като криптовалути. Парите ни позволяват да търгуваме с предмети, без да се налага да правим бартер – размяна на една стока с друга. Но защо парите са важни? Парите играят решаваща роля в обществото, като улесняват търговията, позволяват достъп до стоки и услуги и осигуряват мотивация за икономическа дейност. Без пари би било трудно за бизнеса да работи, за правителствата да функционират и за хората да спестяват за бъдещето. Освен това, парите ни помагат да определим стандарта си на живот, като ни позволяват да закупуваме стоки и услуги, които подобряват качеството ни на живот. Как мога да управлявам парите си? Сега, след като разбираме основите на парите, нека поговорим за това как да ги управляваме ефективно. Едно важно умение е бюджетирането, което включва планиране на това как харчите и спестявате парите си с течение на времето. Като създадете бюджет, можете да гарантирате, че покривате всичките си основни разходи, като същевременно спестявате за дългосрочни цели, като университет или закупуване на кола. Моите колеги ви дадоха някои полезни работни листове, които можете да използвате, за да определите месечния си бюджет. Може би тогава е важно да знаем как можем да спестим пари. Говорейки за спестяване и инвестиране, това са две важни стратегии за изграждане на добро финансово състояние във времето. Спестяването включва заделяне на част от вашия доход за бъдеща употреба, докато инвестирането включва използването на тези спестявания за закупуване на активи, като акции, облигации или недвижими имоти, чиято стойност може да нарасне с течение на времето. Започвайки да спестявате и инвестирате в ранна възраст, вие давате на парите си силата да генерират приходи от предишни печалби. Не забравяйте, че разбирането на финансите е дълго пътуване през целия живот и винаги има още какво да научите. Така че продължавайте да проучвате, да задавате въпроси и да взимате информирани решения относно вашите пари.